Здрасти, аз съм Радостин. Като виждате, днес ще правим клип. What? Както за форма? Ами, днес се претегли на къмта. След това се пробвах, защото казваш, трябва да си свалиш дрехите и да се претеглиш такова. Пробвах се и това обаче не се получи много. Ето ли си? Диетата ми. Преди събота се подготви баба ми, но тя прави здравословни неща. Баба, кое за завишение? 5 кила слонина. А за десерт? 3 кила слонина. Ма не харесва слонина. Слонина? Слонина. Никакъв шанс да от нея готвене. Тя готви по нея полезен метод. Значи първо слагате много малко масло. Сега фаворно на вкус. Наричам го нискомаслено кофе. Плодове и зеленчуци. Последния път го пробвах в моята къща, не се прие много добре от нашите. Това е много добре. Какво ми спомени, брата, бе? Да отгоре почнах спортувам, но не може да се кара само на плодове и зеленчуци, трябва и месо. Но силно държа да е само най-качественото месо. И не знам, в смисъл, свежо ли е месо? Да, бе, напълно прясно. Преди малко убихме прасето. Какъв спорт? Ми обисам бейсбол, защото един супер як пичага ми подари неговата бокалка. Напълно безплатно. Ей, много е леч. Да, бе, подай скента. Безплатна викаш. Напълно безплатно. Да, благодаря много за времето ви, но трябва да ходя. Време е за катето ми. Да, и се намерих между другото перфектната музика трилира на нея. Ебам се. What the fuck? Не знам, прясно е месото. Напълно прясно. Да, бе, напълно прясно. Не си убихме прасето. Какво слепах ли? Мечтите си. Ама те умряха и станах учител. Обожавам си работата. Не мога да си представя да върша каквото и да било друго. И най-много оценя учениците, които са просто толкова... Доста готини пичове. Предното видео май ви хареса, а? Това ще направим още едно такова. Подобно. Преди да започне горе, който сте си приорите в 18, може да го направите от Озон БГ с малко от Чоко. 18 за още 5% допълнителна отстъпка. Сега е момента, ако искате да си поръчате играта предварително. После вече ще излезне и ще трябва да давате повече пари. Другото нещо. Къса кефи бас. Дениските вече е при мен, хора. Дениските са брутални мента, супер много ме кефи и ами бяла и имена какво става готини пичове. Вие може да ги видите Sunday Heavy долу в описанието тук и да ги разгледате и да си купите, ако да вам ви харесва. Днеска, хора, ще направим нещо, което не се смее предизвикателство, но с вода. Сами познахте всеки път, когато се разсмея, тук всичко ще става във вода. Надявам се няма да развала един
трите си монитора, нито компютъра, нито каквото стои тук пред мен. Затова съм си взел и, нали? Значи, ако искате ме видите, реагирам на нещо специфично, хора, които още не съм гледал, напишете го долу в коментарите, аз просто ще го пусна, ще го снима и стане някакъв готин клип, предполагам. Ами, тук съм намерил един клип, дето пише: залагам $1 милион, че ще се смееш. Да видим за какво става въпрос. Ай, ще ми е интересно, хора. Чакай да пинем вода. То сега, като хахнеш водата и вече автоматично едно такова 50% се дига това за смеха, макар е. It is Wednesday, my dude. How's the fishing? Wait, help me bring it in. Say hi. This is why mom doesn't fucking love you! Да изплю водата. Направиш, че го бомбок, човек. Ама мене, още той не притеснава лодката, често. Да, не мога да има тук толкова вода, бе, брат. Ужас, това беше ужасна идея, брат, честно. Го правим. I gotta wait for the right one! This is the one! Той не беше спешно. Ми хора, мисля да прекратявам клипа. Не, дайте лайк нагоре. Лайк нагоре за мен. И за клипчето. Айде, чао.